Чували ли сте за едно от най-нестандартните места в Пловдив? Momo Fusion Dumplings. Ако не, пропускате нещо наистина интересно. И ние не знаехме за него доскоро, но веднага стана едно от любимите ни открития в града. Гледай до край, за да разбереш къде точно се намира. Momo Fusion Dumplings предлага уникална азиатска кухня, която е истински рай за любителите на нови и разнообразни вкусове. Ние сме големи фенове на изследването на интересни ресторанти и това място определено спечели сърцата ни. Опитахме няколко вида гьоза и традиционни момо. Това са дъмблинги, които се приготвят на пара с различни плънки. Фаворитът ми е телешкото болонезе, а Иван не можа да устои на свинското с барбекю сос. А за пролетните руца почти се скарахме за последното парче. Още един голям плюс е, че заведението е dog-friendly, нещо, което ни изненада много приятно. Ако не ти се излиза, можеш да си поръчаш и за вкъщи. Momo Fusion Dumplings се намира в сърцето на Капана, на улица Павел Куртевич номер 9. Обещаваме, че ще се върнем пак и ти също ще искаш да го направиш след първото ти посещение.